За подозреният за атаката е бил обезвреден в кафене в Скарбек, в западната част на Брюксел. Нападението беше извършено във вечерта, в която Белгия беше домакин на футболната среща с Швеция от квалификациите за европейското първенство по футбол през 2024 година. Мачът беше прекратен на полувремето. Шокирани от случилото се бяха и привържениците на белгийския отбор. Всичко, което се случи, е доста странно, наистина неочаквано. Започнахме да пеем песни, с които да окуражим шведските привърженици, защото за тях това беше една наистина много тъжна вечер. Вътрешното министерство на Белгия предполага, че атаката е дело на терористична клетка. Ласует е бил иммигрант от Тунис. През 2019 година е поискал убежище в Белгия, но му е било отказано в родината си е бил регистриран само за дребни закононарушения. В видео, разпространено онлайн, Ласует заявява принадлежност към групировката Ислямска държава. По последните данни той използвал автомат АР-15. Белгийските служби за сигурност казаха, че са очаквали терористичен удар след събитията в Израел и Газа, но не са предвидели нападения срещу граждани на Швеция, където неколкократно бяха изгаряни копия на Корана. Полицията се е подготвила за срещу хора от еврейската общност, затова и футболният матч с нощи не е бил предварително отменен.